Zigify.com има удоволствие да представи хеликоптерът на фирмата Monstertronic MT-Copter SV2. Това е изключително качествен хеликоптер на 2,4 ГГц, 3,5 канала, много приятен за летене, изключително стабилен, има резервни части. Всеки един, който заповяда в някои от нашите магазини на улица Искър 49 или на улица Искър 55, може да го види на живо и да му бъде демонстрирано какво прави. Сега ще имам удоволствие да ви покажа какво има в кутията, как лети и как се държи. Сега ще ви представя какво има в кутията на Monstertronic на хеликоптерът MT-Copter SV2. Първо е показан дисплея, който е изключително приятно направен. Хеликоптерът е 3,5 канала. Значи половинката канал всъщност е за включване и изключване осветлението на хеликоптерът. По същество той е 3-канален. Важен момент е да се отбележи, че този хеликоптер е с жироскоп. И този жироскоп е истински и изключително бърз. Разбира се, това е на 2,4 ГГц. Това е радиоуправляем хеликоптер. Много стабилен и много приятен. Продаван от нас в Zigify, zigify.com или в нашите магазини в София на улица Искър номер 49 и улица Искър номер 55 в центъра на София. Ето го и самият хеликоптер. Той лесно се откача от неговата опаковка. Много приятен, качествен продукт. Самите перки са изключително гъвкави. По-нататък пак ще покажа, че това е така. Много гъвкав балансов лост, т.е. трудно се чупи. Здрави шейни, които от друга страна също така са гъвкави и могат да поемат удара. Копче за включване. On-off. От тук се включва и хеликоптерът има и светлина. И тук има светлини, след това ще ги видите тези светлини. Място за зареждане. От тук се включва буксата. Хеликоптерът, когато се зарежда, трябва да бъде изключен. Хеликоптерът има 3 електрически двигателя, или L двигателчета. Ето това е едното L двигателче, това е второто L двигателче и това е третият електрически двигател. Значи, тук имаме електрически двигател, тук имаме. Това, което го виждате, е литиево-полимерната батерия. Тя е несменяема, т.е. при нас в zigify.com, който заповяда, може да бъде сменено батерията в случай на нужда. Тя многократно се зарежда. Сега да видим нататък какво крие кутията. Важно е да отбележим, че продуктът е предвиден да се продава в Европейският съюз. Ето, има го знамето на Европейската общност, както така за Швейцария. Производителят ни напомня възрастта. Тук са основните езици, но има и предвидено и опътване на български език. Zigify.com се е постарало за този превод. Разбира се, в случай на нужда, звънете ни по телефоните или ни пишете, за да се консултирате с нас. Мисля, че това ще бъде доста по-лесно. Така, в кутията изваждаме дистанционното и вътре откриваме резервни части, като това са като резервни части перки, които, както показах, че са изключително гъвкави, много трудно биха могли да се счупат, но е възможно. 2 броя. Резервна малка задна перка. Много ценно. И USB кабел. Значи този USB кабел служи да се включи примерно в лаптоп и ето е от тук да се зарежда съответно
самият хеликоптер. Само да напомня, че хеликоптерът трябва да бъде изключен, когато се зарежда. Кабелът, ето така се включва, кабелът по същество е интелигентен и разбира кога батерията ви е заредена. Начинът на включване така е измислен, че много трудно може да объркате плюс и минус. Сега да погледнем самото зарядно отблизо. Отзад се захранва с 4 батерии, 2 пъти А, и тук има кабел за зареждане. Когато вие сте в полето и нямате лаптоп под ръка, може да си заредите хеликоптерът от тук. Докато се зарежда хеликоптера, индикира червена светлина, тя мига и когато е успешно самото зареждане, тя спира да мига. Това означава, че вие сте успели. Сега ще вземем и наши батерии. Съветваме ви батериите да бъдат алкални. Както забелязвате, че се слагат изключително лесно. Кабела, капака просто се придърпва и се закача. Включваме самото дистанционно устройство. Значи, самото дистанционно устройство има следната функция. Ето, забележете, това е когато се вдига нагоре и надолу хеликоптера, то ви показва какво се случва. Ето, тук има проценти и тук как се изпълва съответно този циферблат. Тук ви показва движенията наляво, надясно, нагоре, надолу, настрани, може да бъде и смесено. Изключително интелигентно управление. Има още показания. Това е за осветлението на самият хеликоптер. Тук са копчета, с които има допълнителна настройка, която не е нужна. Значи продуктът показва, че е на 2,4 ГГц, че продуктът е на Monstertronic. Сега ще го изключа и ще включа нашият хеликоптер. Както казвам, много са еластични самите шейни. Еластични са перките, трудно се чупят. Балансовият лост си е окей. Има си резервна перка, не е нещупваем. Изключително стабилно лети. Значи първо се включва самият хеликоптер от тук и след което се включва от тук. Сега правя една демонстрация. Все едно съм се объркал, сложил съм джойстика на гъста твърде нагоре и то започва да бибипка, да ме предупреждава, че има този проблем, но хеликоптера не излита. Това е едно доста интелигентно решение. Когато го включа назад, това мигане представя. Ще дам съвсем малко газ на хеликоптера, за да се види какво прави. Да, перките се завъртат. След което изключвам самият хеликоптер. Вие ще видите как лети. Още веднъж горещо искам да препоръчам хеликоптерът MT Copter S версия 2. Страхотно направен, със страхотно качество, страшно стабилно. Вижте подробностите за полета в нашия клип. Благодаря ви. Ясно го лета на зигзаг да се вижда настроението. Значи сега ще се опитаме да полетим и след това да кацнем изключително нежно. Значи хеликоптерът е изключително стабилен, може да се движи около оста си на всички посоки. Може да се движи напред или назад. Да се издига с въртеливо движение или просто да се спускам. Ето, показвам, без въобще да има нужда от движение. Сега той почва да каца постепенно и много нежно.
изключителна стабилност на самия хеликоптер. Ето, сам стои и може да бъде приземен много нежно.